Ангел Джамбаски. Ангеле, здравей! Следиш, предполагам, ситуацията във Варна, във всички райони, които пострадаха от бедствието, от проливните дъждове. Една от версиите обаче е, че именно незаконните постройки в гетото до голяма степен са причина за всичко това, което се случи, за този воден ад и за всички жертви. Ти как мислиш? Доколкото съм запознат от представителите на ВМРО във Варна, това действително до голяма степен е така. Сега ние многократно сме така обръщали вниманието на обществото, че незаконните постройки крият опасности. Не само във Варна, в София, на много други места. И забележете, когато казахме тези неща, обикновено редица правозащитници и други подобни, казвам го в кавички, скачка и казах, ао, вие сте крайни, не можем да ги съборим, те имат право на жилище. Ето го резултата от тази работа. Конкретното дере е било застроено незаконно от обитателите на тези цигански къщи. Същевременно дърветата са били сечени, така че няма какво, корената система не може да държи вода и така нататък. Коритата не са били почиствани. Има, между другото, и тежка безотговорност и на местната власт, и на кметовете на града, разбира се, които са допуснали да не бъдат премахнати тези незаконни постройки. Разбира се, на общинския съвет, на общинските съветници, които не са се постарали да бъдат достатъчно настойчиви, за да бъдат разчистени незаконните постройки. И между другото, за да не бъде устроена и системата на гражданска защита в общината. Мога да дам много примери, тази тема за мен е особено близка. Нека да припомням и на нашите зрители, ти като общински съветник от ВМРО в Столичния общински съвет, това е била една от основните теми. Това беше една от основните ми теми. Слава Богу, сега това звено работи. Между другото, звеното от Столичния общински съвет, от Столична община, между която е много наши съмишленици, отиде да помогне във Варна, така както е редно. Това беше и основна наша тема. Видя се за пореден път, че няма никакво ниво и връзка на командване, когато има някакво бедствие. По закон за защита населението от бедствия, аварии, катастрофи и кризи, отговорен за и глава на щаба трябва да бъде примерно кмета. Видя се колко неподготвен беше кмета на Варна и как не можеше да си направи връзки, дейности и заобщо така нататък. Под него спасителните служби, аварийните служби, екипировка, нищо от тези неща не беше на мястото си. Защо? Защото не е проигравано, защото няма часове в училище дори, които да показват на децата как да защитат елементарно при възникването на кризи, аварии и бедствия. Това го повтаряме много пъти, ще продължим да го повтаряме, защото това струва и човешки животи. Хората като че ли риторично питаха последните ни, които ги включвахме и от Добрич, от Варна, къде са политиците, къде са депутатите. Заявиха, че ще отидат по избирателните си места, там откъдето са тръгнали. Но честно, ги нямаше. Честно. Били са се изпокрили според хората. Това го казваха в преките ни включвания. Този въпрос е двустранен, защото пък ако отидат и се изпъчат отпред с ризи и въртовръзки, отидат наотпред на бесето, те ще кажат, ама защо пък сте тук сега да се снимате пред камерите. Работата на политиците не е общия случай да се снимат до местото на катастрофата. Нашата работа, защото я се боря за такъв, за добро или за лошо, нашата работа е, доколкото може тези неща да бъдат предотвратявани. А как се предотвратяват? Когато се прави тренировка, когато има аварийно-спасителен екип, когато има техника, когато това нещо е проиграно, когато коритата на реките са почистени, когато са премахнати незаконните постройки. Това е работата на политиците. Не да се снимат с лопати и да се правят на доброволци, това е смешно сега. Но пък лидера на България бе цензура, беше може би един от малкото, които се появи там на мястото на трагедията в квартала Спарухово. Как ще го коментираш? Казваш, че не има мястото там. Наистина не беше с вратовръзка, но с бялата си риза. Аз лично избягвам подобни демонстрации. Това е мой личен избор, защото ми се струва малко на ръба на мъката и на хората и на това, което се случи. Това е негов избор, доколкото знам, дари и свои финансови средства, както много други хора. Негов избор е, но аз лично не бих правил така демонстрация, защото ми се струва не на време, не на място. Разбира се, когато бяха големите пожари на Витоша, ние бяхме там, но не в постфактум. Просто отивахме като част от доброволното формирование, в Рила също и така нататък. Ние това нещо го правим от години. От години градим доброволното формирование на Столична община. И то с усилията, това сега моят принос там е малък, макар че го натисках през цялото време да стане, но за това нещо стои администрацията на общината, за това нещо стои кмета на общината, за това нещо стои един от началниците на дирекцията по обществен ред и сигурност, Красимир Димитров, който тича като калинка нагоре-надолу, намира техника, обучава доброволци, събира ги тези хора, дават им екипировка и те могат вече горе-долу нещо да правят. Каква оценка ще дадеш на еврокомисар Кристалина Георгиева, която пък отговаря и точно за подобни бедствия, за извънредни ситуации? Тя все пак посети Варна, но като че ли
Тя посети както е президента. Работата не беше чак толкова осезаема, толкова силна там. Видяхте служебните лица. Имаше първо грозна разправия по медиите, кой е бил по-глух и кой е бил по-сляп и кой е бил по-ням. На фона на реките от трупове. На фона на реките от трупове, това е точната дума. Нейната демонстрация, че ще да дарява лични средства, ами Европейски съюз дари милиони в Сърбия. Нищо лошо, трябва да се помага, но да заявиш, че ще държиш лични средства, това не е достатъчно добър ефект. Изобщо, моята лична оценка за нейната дейност, не нейната личност, не я познавам, никога не съм виждал. За дейността, разбира се. За дейността е изключително ниска. Аз се помня с нейното заявление, че бежанците от Африка трябва да ни подобряват демографската картина и генофонда, което за мен е скандално. И сега отново беше не на своето място. Не е нормално да направиш заявление, маше дари лични средства. Чудесно, дари ги толкова. Въпросът е къде е помощта от Европа, къде са лодките, къде са помпите, къде е всичко, което може да се направи в тази посока. Така че оценката ми е за пореден път изключително ниска. За да приключим тази тема с наводненията и с бедствията, има ли, знаеш ли дали има помощи от Европейския съюз, които продължават да идват към засегнатите места? Това, което аз направих веднага, беше да попитам дали е необходимо да се пише писмо и да се иска такава помощ. Оказва се, че президентът е поискал подобна помощ и тя е било отговорено, че ще бъде организирана и направена, затова не смятах за нужно да правя тази демонстрация. Доколкото знам, трябва да бъде. Но сега, нека да сме наясно. Катастрофалните последици от от наводнението са резултат от натрупани във времето човешки грешки. От безотговорност, от немарливост и от незанимаване с служените задължения. От непремахване на циганските катуни, от допускането на сечта, от неподготовката на личния състав, от липсата на команда и така нататък. Това нещо трябва да бъде прекратено. Ние трябва да знаем, че няма да ни се разминава непрекъснато. Трябва да се учи в училище гражданска защита. Децата и изобщо хората трябва да знаят къде, какво и как да правят. И разбира се, абсолютно задължително община и всички служби от време на време да правят някакви тренировки, поне по линията на командването. Кой взима решение, кой го разпределя, кой къде отива, кой какво прави, а не да си звънят по телефоните, кмета звъни на министър-председател. Те да не са телефонисти в случай. Кметът не трябва да звъни на министър-председател, той трябва да командва своя щаб и да се разпорежда. В точка 1 пращаме тия с помпата, в точка 2 пращаме уния да отводняват. Там пращаме пожарникарите да режат дървета, каквото трябва. Това, което остана като впечатление, че хората, които имат пряко отношение към това, което се случи във Варна, имат тежка неподготовка. Не си знаеха за задължението. Изобщо не си ги знаеха. Ма съм сигурен, ако сега викнете, хайде да не го целя така, че да не се засегне, ама човек, когото не познавам, също кмета на Стара Загора, защото там е голяма индустрия. Обадете му се и го питайте, или понеже сега го казахме по телевизор, може да е предубеден. Изберете един кмет, намерете го, идете му в кабинета и го питайте, кога се събира щаба, какви са опасните водоеми в неговия район, колко свлачища има в района, колко палатки има, колко вода има, колко пъти е провеждал обучение на личния си състав, къде му е сирената система, кой включва, кой изключва. Намерете един кмет. Намерете един голям кмет, един местен кмет и един селски кмет. И ги питайте, защото те по закон са шефове на щабове. Ще видите една гора отдигане на рамене. За съжаление. И докато това става, ще плуват отдавени човеци в кални реки. За огромно съжаление. За огромно съболезнование към близките. И дано всички съвети, всички коментари, които правим, не само с теб тук, но и с всичките ми гости от предишните дни, да не останат на вятъра. Някой да вземе поука, което е изключително важно. За съжаление, за пореден важно. Път повтаряме старата и тук много иронична поговорка след дъжд качулка. Да, след дъжд правим коментари. Но сега към Брюксел. Броени дни остават до началото на първото заседание на Европейския парламент на 1 юли. България без цензура, част от която е и ВМРО, е член на Алианса на европейските консерватори. Това, което обаче не знаят много хора, е, че партията на Джефри Ван Орден, Ангеле, е единствената в Европарламента, която се обявила официално за членството на Турция в Европейския съюз. Така е. И още нещо, член на тази партия от миналата година и партията на справедливостта и развитието на турския премиер Реджеп Ердоган. Не искахте АЛДЕ, да, либералите, в които членуват ДПС, обаче май стана така, че от трънта на глок, че май е по-висок. Какво се случи? Не. Как ще работиш ти с хората на Ердоган в реформаторската? Да направим едно партия. Ясно разграничение. Две различни неща са групата в Европарламента и партията. Групата в Европарламента от държави членки на Европейския съюз. Към тях, слава Богу, не е Турция. Аз се надявам никога да не бъде. Това е наша твърда позиция. Има си наднационална партия, каквито са и формациите и на АЛДЕ, това са либералите и на НП и други подобни, които събират партии от целия свят и се играят на висша политика. Това мене не ме интересува. Ние нямаме нищо общо с партията на Ердоган.
защото тя е член на тази голяма, там тяхто национално семейство, но не е член на Европейския парламент. Ние сме поставили много ясно своите условия и това беше част от разговора ни с консерваторите и затова в известен смисъл забавихме и почти до последния момент и този разговор. Ние казахме ясно, позицията на България и на ВМРО е Турция никога да не бъде член на Европейския съюз и ние никога не бихме подкрепили. Ние казваме, Ердоган е заплаха за демокрацията, Ердоган е диктатор, Ердоган е човек, който потиска и смазва всички граждански права и свободи и той не може да бъде наш партньор. Но няма ли да ти се налага да работиш с негови представители? Не, разбира се, защото те не са част от групата в Европейския парламент. Аз нямам никакво намерение да подам заявление нито в лично качество, нито като ВМРО да подаме заявление за членство в тяхната партия. Тоест, ние си оставаме в Европейския парламент. Защо направихме този избор? Първо, защото да си независим в Европейския парламент значи да си един скъпоплатен турист, което за мен не е полезно. Аз смятам, че очакванията на хората, които са гласували за нас, са големи и те трябва да бъдат оправдавани. Хората искат да живеят по-добре, хората искат защита на своите интереси. Тоест трябва да направим всичко възможно. В най-голяма степен групата на консерваторите, техните идеи съвпадат с нашите по отношение на нелегалната миграция. Там сме заявявали тежки и здрави позиции. По отношение на това какъв трябва да бъде Европейския съюз, дали да бъде Европа на отечествата, дали да бъде федерация. Ние сме за това да бъде Европа на отечествата, в което има уважение на суверените държави. Затова продължаваме да подкрепяме тази идея, същата и тяхната идея. Ние не искаме федерация и някаква брюкселска бюрокрация. Ние държим на своите семейни ценности. Ние твърдим, че разговор за еднополовите бракове е абсолютно ненавременен излишен в България. Не стои, разбира се. Хората сутрин, като се будят, вие мислите ли, че като се будят хората в мало обучено сутринта и си мислят за еднополовите бракове? Аз си мислят, че нямат какво да ядат, за съжаление. Това е последното, за което си мислят. Да. Но пък и нещо друго излезе в пресата информация, че си разговарял и с Найджел Фараш. Той пък е известен с крайното мнение така за българите. Разговарях и с Фараш, разговарях и с госпожа Мари Люпен, от която между другото съм впечатлен. В смисъл, тя беше изключително въздействаща жена според мен блестящо. Попита ли Фараш за крайното му мнение за българите? Разбира се, че го какво каза той? Всъщност, оправда се, както всички, с вътрешните си работи, националните си избори. Политик. Имахме, да го наречем политик. Имахме примамливо предложение оттам. Изключително примамливо, с оглед на това, че можехме да имаме и сериозни постове в Европейската комисия, в Европейския парламент, в комисията, още рано да имаме каквито и да било постове, и да имаме голяма трибуна и така нататък. Но как бихме обяснили това тук в България? Аз дори за мен политически би било много нечистоплътно да обясняваме, да въртим, да случим защо сме с господин Фараш. Той си гради своята политическа кариера, насочвайки общественото мнение срещу българите. Защо? Защото държавата му е пълно с мюсюлмани и мюсюлмански емигранти. Да, градеше си кампанията основно върху антибългарска и антирумънска кампания. Именно. Фараш. Именно. Това е което нас не спира. Той буквално си изгради кампанията върху гърба на българите в Великобритания. А тези българи в Великобритания, които са отишли там да работят, те работят. Сега, разбира се, има хора, които не работят, но те са нашите невписани, са граждани от цигански произход, които само там са българи, тук са роми. Нали? Това е разликата голямата. Но това е друга тема. Би било непочтено, затова отказахме този разговор. С това как ще се бориш от Брюксел? С поведението на хора, които изразяват антибългарски. Така. От трибуната. От трибуната ние казахме ясно. Няма да позволим никой да си измива ръцете с българите. Забележете, българите в Германия, които са имигранти, работят, имат по-ниска безработица от германците в Германия. И в пъти по-ниска безработица от имигрантите в Германия. Тоест, хората от България, за съжаление, които отиват да работят там, всъщност, за съжаление, защото не работят в България, са изключително вписани, те не са им проблем никакъв. Сергей Станишев, който е лидер на БСП и остава такъв, е новият ти колега в Европейския парламент. Как ще коментираш неговия ход? Трудно ти е. Трудно ме, каквото и да кажеш. Думи ли? Да. Опитам се да бъда и любезен и да не засягам никого с лични квалификации, но господин Станишев направи поредица от грешни избори, според мен. Казвам го с цялата условност, че политическата етика изисква да не се коментира други партии в лично качество, но ми струва, че той е единственият човек, който успя да настъпи мутиката ДПС два пъти и тя да го перне по едно и също място по главата. Ти си бил обаче колега и в столичния общински съвет с Петър Курумбашев, който май се оказа големия губещ в цялото това вътрешно БСП боричкане. Еми, това показва как си правят листата и как си подрежат нещата. Коалицията това ли е с ДПС в столетницата? Коалицията с ДПС ги докара до там. Момчило Неков, ако не се лъжа. Сашо Симов номер 8. Сашо Симов, който беше на Кантар. Да, общо взето
показаха, че когато поемаш определени задължения към своите избиратели, а след това ги подменяш само и само ДПС да бъде на власт, когато отиваш и казваш, ако не подкрепите Певски, кога е казал, защото така се твърди, ако не подкрепите Певски, правителството пада, ми ето го, той и сега падна. И сега падна само ще цената на една година загубена от нашия живот, вероятно на спрени фондове, вероятно на разочарование и на огромно напрежение вътре в българското общество, до това докара желанието да бъдат на всяка цена на власт. И все пак ще има ли оставка, Ангеле? Какво ще кажеш ти? Ами така, като гледам конфигурацията, имам едно притеснение. Никой от изброените и показаните на снимката политически лидери няма пряк политически интерес да има оставка. БСП и господин Станишев имат интерес да се точат колкото се може по-нататък изборите, за да могат да си подредят нещата вътре в партията и да преодолеят шока. ДПС не ги интересува те изборите и да са сега и след 100 години се имета, те си купуват циганските гласове, за тях не е проблем. Може би господин Борисов смята, че колкото по-зле, толкова по-добре за него, не знам дали това е вярно, но си правя този анализ. И мисля, че не би било изненада, ако изборите се поотложат, което ще е вредно за България. Избори трябва да има септември, край на септември, най-късно началото на октомври, за да може да има представителна власт и да се знае кой управлява държавата. Това не може да продължава така. И още една новина искам да коментираш. Извадили сме специално за твоето участие. Ето, ДПС иска бързо гражданство за над 300 000 български турци с поправка в закона, Четин Казак. Да, ние реагирахме днес, пуснахме декларация. Крайна наглост. Забележете, тези хора... Изплаши ли са се, че няма да влязат в следващия парламент ли? Ми, забележете... Как го тълкуваш? Как го разчиташ? Последният начин. За 20 години напуснаха 2 милиона. Една част от тези 2 милиона български граждани обаче бяха традиционни избиратели на БСП. На ДПС, прощайте. Вие забелязахте Летница, това селото с циганките проститутки, които изкараха гласове за ДПС. Брюксел печели ДПС. Брюксел секцията печели ДПС. Тоест има голяма емиграция между хората, които се определят като турци, защото и те нямат работа, и те са гладни, и те търсят препитание и щастие някъде по света. Какво компенсира ДПС? Купуват циганите. Само че вероятно заплахата от задължително гласуване ги е накарала да мислят за някакъв защитен механизъм. Накарала ги да се опитват да компенсират по някакъв начин евентуална загуба на гласове. Панически ход ли е? Абсолютно панически ход. И забележете какво лицемерие и наглост има в него. Ние от половин година се борим за това да не бъдат спирни българите от Македония, от Украина да получават гражданство, защото в момента не сме го така направили достатъчно ясно, но в момента властта не дава гражданство на българите от Македония. А сега се опитват да дават гражданство на неселници, които не се чувстват българи, забележете. В края на разговора искам да коментираме тази снимка, докато предизборната кампания преди Евровота, лидерът на България без цензура, всички видяхме как върти кебабчетата на скарата за избирателите. А сега обаче много хора твърдят, че е обърнал палачинката, Ангеле. Имаше... С тази ВМРО ще се чувства ли измамена от Бареков, ако се потвърдят слуховете, че застава зад Певски? Само да ви кажа, имаше един уникален колаж с тази снимка. Тук бях аз на месото на тази жена и пишеше отгоре репликата беше: "Айде беге бе мангал, нали ти дарах второ място." Нали, което общо взето така поле породи в мен чувство за хумор. Основата на нашия разговор и нашите отношения коалиционни съотношението ни към ДПС. Ако отношението на господин Бареков към ДПС се промени и към господин Певски се промени и престане да бъде такова, каквото го заявяваме в момента заедно. Никога ДПС е властта, гоне на ДПС от властта, разследване на господин Певски, защото господин Певски олицетворява порочния кръг на ДПС, то вероятно нашите политически пътища съвсем логично ще се разминат. Няма как ние да приемем по никакъв начин каквато и да била промяна в отношението ни към ДПС. ДПС за нас е противоконституционна, не е българска етническа партия. Господин Певски олицетворява и представлява по един, според мен, даже доста гротесков начин. Затова промяна хипотетична в отношенията, примерно на господин Бареков към господин Певски, за нас ще бъде огромен проблем. Да го кажем кратко, да не се случи. Точно, ако Бареков застане зад Певски, вие излизате от коалиция. Ако тръгне подобен разговор, за нас има само един път. Аз се надявам това нещо да не се случи, но ние си водим разговори и до вчера бяхме заедно. Не забелязах да има подобна промяна в отношението му, но ако тя се случи, за нас това ще бъде граница, която ние няма да преминем по никакъв начин.
евродепутатът от ВМРО Ангел Джамбаски в студиото на Дневен ред. Успешно ново начало на новата сесия на Европейския парламент на 1 юли. Вие останете с Дневен ред. Продължаваме буквално след рекламите с включване от Варна, където беше открита и последната жертва на пороите.